Къде е мама? Не знам. Кога се връща? Не знам. Ти нищо не знаеш. Вярно е. Какво е измислица? Ти каза на мама, че съм измислица. Това лошо ли е? Не, това е... Нищо не е. Забрави, че го казах. Хайде, яш. Ти не си ми баща. Поне за едно нещо сме съгласни. Къде е той? Къде е истинският ми баща? Какво му направи? Къде е моят истински баща? Кажи ми къде е. Кажи ми къде е той. Слушай, хлапе. Ти нямаш баща. И майка нямаш. Кейт не е майка ти. Напротив. Не е. И ти не си истинско дете. Искаш ли да знаеш какво е измислица? Това е нещо, което не е истинско. Като теб. Знаеш ли защо не ти е позволено да излизаш навън? Не е заради микробите. Ако напуснеш това място, ще остаряваш и остаряваш, докато не се превърнеш в малка купчинка прах. Ето защо. Лъжеш! Не ми вярваш? Спри! Спри! Не! Продължавай! Виж какво се случва. Хайде върви! Спомняш ли си нещо преди последните 3 месеца? Имаш ли спомен извън тази къща? Празнувал ли си някога рожден ден? Ти не си истински човек. Ти си идея. Къде е мама? Не знам. Кога се връща? Не знам. Ти нищо не знаеш. Вярно е. Какво е измислица? Ти каза на мама, че съм измислица. Това лошо ли е? Не, това е... Нищо не е. Забрави, че го казах. Хайде, яш. Ти не си ми баща. Поне за едно нещо сме съгласни. Къде е той? Къде е истинският ми баща? Какво му направи? Къде е моят истински баща? Кажи ми къде е. Кажи ми къде е той. Слушай, хлапе. Ти нямаш баща. И майка нямаш. Кейт не е майка ти. Напротив. Не е. И ти не си истинско дете. Искаш ли да знаеш какво е измислица? Това е нещо, което не е истинско. Като теб. Знаеш ли защо не ти е позволено да излизаш навън? Не е заради микробите. Ако напуснеш това място, ще остаряваш и остаряваш, докато не се превърнеш в малка купчинка прах. Ето защо. Лъжеш! Не ми вярваш? Спри! Спри! Не! Продължавай! Виж какво се случва. Хайде върви! Спомняш ли си нещо преди последните 3 месеца? Имаш ли спомен извън тази къща? Празнувал ли си някога рожден ден? Ти не си истински човек. Ти си идея. Къде е мама? Не знам. Кога се връща? Не знам. Ти нищо не знаеш. Вярно е. Какво е измислица? Ти каза на мама, че съм измислица. Това лошо ли е? Не, това е...
Нищо не е. Забрави, че го казах. Хайде, яш. Ти не си ми баща. Поне за едно нещо сме съгласни. Къде е той? Къде е истинският ми баща? Какво му направи? Къде е моят истински баща? Кажи ми къде е. Кажи ми къде е той. Слушай, хлапе. Ти нямаш баща. И майка нямаш. Кейт не е майка ти. Напротив. Не е. И ти не си истинско дете. Искаш ли да знаеш какво е измислица? Това е нещо, което не е истинско. Като теб. Знаеш ли защо не ти е позволено да излизаш навън? Не е заради микробите. Ако напуснеш това място, ще остаряваш и остаряваш, докато не се превърнеш в малка купчинка прах. Ето защо. Лъжеш! Не ми вярваш? Спри! Спри! Не! Продължавай! Виж какво се случва. Хайде върви! Спомняш ли си нещо преди последните 3 месеца? Имаш ли спомен извън тази къща? Празнувал ли си някога рожден ден? Ти не си истински човек. Ти си идея. Къде е мама? Не знам. Кога се връща? Не знам. Ти нищо не знаеш. Вярно е. Какво е измислица? Ти каза на мама, че съм измислица. Това лошо ли е? Не, това е... Нищо не е. Забрави, че го казах. Хайде, яш. Ти не си ми баща. Поне за едно нещо сме съгласни. Къде е той? Къде е истинският ми баща? Какво му направи? Къде е моят истински баща? Кажи ми къде е. Кажи ми къде е той. Слушай, хлапе. Ти нямаш баща. И майка нямаш. Кейт не е майка ти. Напротив. Не е. И ти не си истинско дете. Искаш ли да знаеш какво е измислица? Това е нещо, което не е истинско. Като теб. Знаеш ли защо не ти е позволено да излизаш навън? Не е заради микробите. Ако напуснеш това място, ще остаряваш и остаряваш, докато не се превърнеш в малка купчинка прах. Ето защо. Лъжеш! Не ми вярваш? Спри! Спри! Не! Продължавай! Виж какво се случва. Хайде върви! Спомняш ли си нещо преди последните 3 месеца? Имаш ли спомен извън тази къща? Празнувал ли си някога рожден ден? Ти не си истински човек. Ти си идея.